Линка е в биото, бро. Цъкни. Но не в Инстаграм. А живота ми до тук и сега. Тая сложна рап игра. Стан The Q. Всичко почна на шега. Паркирах някъде, пусках си битове и пише кола. Тъмън завършвах даска, у нямах пара. Но знаех, че не искам нормална работа. Това ще струва, няма значение. Пристрастен съм, нямам спасение. Тванката и любов, като говорихме, звучеше лудо. Студио да правим, звучеше като чудо. Не бяхме от тия, дето събираха. Тия двамата дръпнаха кредит и инвестираха. А имаш ли пари, всичко лесно се реди. Изолации, мебели и техники. Офспри, но не знаем как да ги ползваме дори. Момче ни помогна, затова за него поздрави. Кво става, бро? Пиши бе, репетирай, пъти повтаряй. Грешки нон-стоп, разбери защо и продължавай. Защото очите ни виждат само мечтите ни. Биги парите ни, искаме да променим задбите ни. Но удряхме стена си стена, след година любов се отказа. Дали реши, че не става или не му се занимава, няма представа. Трябва да го остава, на сила хубост не става. Валката разцъхва. Cubase 5 е програмата, аз пиша за двамата. Техниката нон-стоп се чупи. Паси мамата, парата не стига. Повече се вика отколко се рапира. Студио The Q бавно умира. Всичко се разпада, дори приятелството ни пострада. Пали е шибаната ми награда. Чекали е работа, нека ти се смеят сега. Как се спана, докато гониш мечта? Сори, не ми по какво мислите. Откакто гето ме ме пусна в записи с професионалистите. Нивото се дига, траен на кла цена се постига. Любовта дето връща ми стига. Почнах да записвам при Росков Рептила. Обичам нашото студио, но неговото е сила. Останах сам и сякаш бях отключен. За една година една мечта бе приключен. От тук на къде? Амбицията до къде ме доведе? Решавам с интуиция. Не ще ме подведе. Не ще ме подведе. И от тук на къде? Трябва да видим, но знай едно. Историята продължава. Стан The Q. Вече знаеш, то.